в няколко населени места на страната. Рано тази сутрин екипи на жандармерия и полиция блокираха бургаския квартал Победа. Акцията е срещу схема на лихвари. По първоначални данни има задържани. В същото време спецекипи започнаха акции в Русе и Нова Загора. Мерките са срещу престъпността в страната. Спират се автомобили, проверяват се документите на шофьори, както и багажите в самите автомобили. По преценка на униформените се правят тестове за алкохол и наркотици. Репортерите на Нова сега по водещата ни тема започваме с Цеца Алексова. Здравейте, както и ти, Методи, каза, вече по неофициална информация, трима са задържаните при специализираната полицейска операция, която започна тук в 6:30 сутринта на територията на бургаския квартал Победа. По неофициална информация са проверени поне два адреса, като на единия, от който бяха изведени задържаните, са открити списъци с имена и лични данни, голямо количество злато и множество дебитни карти. Акцията се провежда като превенция срещу лихварството, предвид на това, че преди изборите обикновено се използва схемата за манипулиране на вота. Обещават се на хората опрощаване на лихви срещу подаване на бюлетина за определена политическа сила. Нека да видим обаче какво казаха роднините на задържаните. Бащата съм на момчето. Той се е в Англия, момчето. Селото ми семейство там. Казват, че има голямо количество злато, списъци, дебитни карти, които не са... Той работеше толкова време. Той работеше толкова време. А списъците и дебитните карти? Не знам. За това нещо не мога да ти кажа. Очакваме в следобедните часове областната дирекция на полицията в Бургас да излезе с официална информация по акцията. От Бургас информацията обобщава Цеца Алексова. Благодаря ти.